Здравейте, хора! Днешното видео ще отдела изцяло отново на една моя видеопоредица, именно тази на MTVL. Смея да кажа, че мисля, че съм събрал всички излизали заглавия при нас на видеокасети. Може да изпускам някои, но и на този етап не са никак малко и тези, които имам. Със сигурност след тези, които вече имаме пуснати, излизаха и още филми за MTVL. Най-вероятно има поне още, може би толкова, спрямо тези, които имам в момента. Но мисля, че съм успял да покрия основната част или всичките случая излизали при нас. Затова да не губим повече време да започваме. Първото заглавие е MTVL 2. Имението X, издание на Мултивидео Център, има доста така примамваща обложка и има този полтергайст вайб в себе си. Филмът е доста готин, вече съм го гледал поне три пъти. Това е отзад, нямаме някакви показни сцени и изданието е от 2000-та година. Съответно, това е от последните филми, които Мултивидео Център са издавали, преди да приключат своят бизнес. Това е самата видеокасета. Това е доста готино. Следващото заглавие е MTVL 3. Този не е чак толкова на нивото на втория, но има своите моменти. Обложката също е доста интересна. Спайнът. Това е което има отзад. И отново това е издание от 2000-та година. И въпросната видеокасета. Но изданията на тази поредица от Мултивидео Център не приключват до тук. Имаме и тяхното първо издание на един от филмите, което е доста преди MTVL 2 и 3, а именно Проклятието на MTVL. Тук изданието от 1994 година. Обложката е доста готина. Това е спайнът. Имаме отзад. Този път имаме няколко показни снимки. Съмъри за самия филм. И това е и въпросната касета. Така. Сега продължаваме с следващата част от поредицата MTVL. Този път изданието е на SDM Video House, а именно MTVL нова генерация. Тук са го правили MTVL. Явно на този етап тогава още не са знаели в български превод как ще се превежда точно. Доста така страни от основната история на тези филми. Има своите моменти, както повечето, но лично бих казал, че предните три филма, които ви показах, са доста така по-интересни от този. Това е спайнът. Това е което се вижда отзад. Интересни показни сцени от филма. Тук не съм сигурен изданието от коя година, но сигурно ще е поне от средата на 90-те. И това е самата касета. Този път е интересен, защото има доста интересни стикери по нея. Предава и доста повече автентичност. Следващата част е на Ultimate Video.
а именно Къщата на куклите. Тази беше доста интересна серия. Не съм ги гледал силно вече от близо 2 години и затова определено ще ми бъде интересно да ги изгледам пак, да видя как ми стоят и сега. Обложката е доста готина. Спайнат. И това е, което имаме отзад. Въпросното summary. Тук изданието е от 99-та година. Така че напълно това вече от доста така късните периоди. И това е и самата касета. И последната видеокасета от този франчайз, която върви с обложка, разбира се, е тази с Райан Рейнолдс, а именно Ужасът в Амитивил. Този път изданието е на Галатин и е широко екранно. Нещо, което аз не харесвам на видеокасетите. Това е отзад. Имаме доста подробно summary за филма тук този път. И филмът, разбира се, е доста готин. И това е и въпросната касета. И това на този етап са въпросните касети с обложки, но аз имам и една тричасова отново с друга серия на Амитивил. И в случая това е Ужасът на Амитивил. Не съм сигурен този филм от коя година беше, но беше някъде между тези всичките 6 филма с обложки, които показах, някъде в този период помежду тях е излизал. Но аз лично не съм виждал издание с обложка. И общо взето, това е моята цяла поредица с филми на Амитивил. Може да ми кажете, фенове ли сте, харесвате ли тези филми, имате ли някой, който по-така изпъква за вас? Дали съответно сте попадали на други интересни издания на тези касети или на други филми от поредицата? Пишете долу коментарите и до следващия път. Чао ви!